Здравейте, приятели! Знаете ли, че има мит, който твърди, че за да хванем квас, ние трябва да оставим буркана на въздух, за да може през марличката да влезне квасът и така нещата да се стартират. Моят съвет е да не правите това нещо, а да отглеждате вашият квас в плътно затворен буркан. За нас най-важно е да намериме натурално, истинско брашно, с което да стартираме направата на нашия квас. В брашното, най-вече в пълнозърнестото такова, има изключително наличност на дива мая. Това са всички микроорганизми, които съществуват около нас, а за направата на квас на нас са ни нужни лактобактерии и дрожди. Така че заложете на хубаво брашно, натурално, качествено. Не залагайте на това да оставите бурканчето си под марличка.